За персонализиране на скринсейвъра, от бързи настройки отворете всички настройки. В системни настройки изберете режим на околна среда и натиснете "Стартирай сега". Сега, за да отворите настройките на скринсейвъра, натиснете веднъж надолу и отворете опцията Google Photos. Потвърдете, че искате да използвате тази функция на телефона си. Също така се уверете, че телефонът и телевизорът използват един и същ Gmail акаунт и го потвърдете на телефона си. След като потвърдите, можем да изберем албум. Ако нямате албум, отворете Google Photos на устройството си и изберете снимките, които желаете. След като изберете всички снимки, натиснете "Създай" и след това изберете албум. Добавете заглавие и след това просто можете да затворите приложението. Сега, за да се появи на телевизора, върнете се веднъж назад и отново отворете опцията Google Photos. Сега можем да видим, че албумът, който създадохме, се появява на телевизора. Сега изберете албума, който току-що създадохте, или ако вече имате създаден албум, потвърдете и натиснете "Разбрах". Сега, както виждате, скринсейвърът се е променил, но можем да го променим още повече. Превъртете надолу веднъж, отворете настройките и натиснете "Настройки" на Google Photos. Сега отворете режима Slideshow и го задайте на основен. И сега, като се върнем отново, можем да го видим по-изчистено. На някои хора може да им хареса повече, а това е просто опция за персонализиране, която не прави нищо друго, освен да променя външния вид.